Здрасти! Ако гледате това, значи официално съм станал на 23. Което мисля, че е много, аз остарявам, защото 23 закръглено е 25. 25 закръглено е 30. 30 закръглено е 50. Много ми се искаше да направя драматично видео, което се казва: ако сте под 20 и сте изгубени, гледайте това. На всеки един от вас, който се чувства изгубен и не знае в коя посока да поеме. Обаче, когато това ми хрумна, си казах: чакай малко, аз съм объркан и не знам в коя посока да поема. Да, в този смисъл надявам се, че се нуждаете от това видео, колкото и аз се нуждая. Това беше за драматичен ефект. Не знам, получи ли се? Получи ли се? Оги добави драматичност. Yeah, тези искри харесват ли ви? By the way, мерси на Hype Store, че ме облякоха. Какво е това? Dead Note. Не са ми дали пари да го казвам, просто са българска фирма, която прави аниме мърч. Ще го има на екрана. Мисля, че са много яки. Иначе исках да кажа, че порастването не е страшно, но е шантаво. То е някакси и самотно, но и пълно с хора. То е някак тъжно, междувременно и най-забавното нещо на света. И то хем е много ограничаващо, хем имаш пълната свобода още сега да излезеш навън, да отидеш в мола, да влезеш в лего магазина и да си купиш лего сет с миньоните за 112 лева. Тук и сега, и да си го сглобиш сам. В смисъл, погледнете Кристофър Уайт. Този възрастен знае как да харчи пари. Обаче порастването намери как да ме... Да, мен, дори Кики, да ме претовари, изпържи и малко да ме отчая даже. Но знаете ли какво мисля, че е хубаво? То е малко като скуката, защото на нас трябва да ни е скучно. Иначе нямаше да изобретим нищо. Нямаше да имаме книги, истории, нямаше да пишем песни, нямаше да свирим инструменти, нямаше да танцуваме, нямаше да искаме да сметнем лицето на трапец. А плюс Б похажа върху 2. Тоест, скуката е полезна. И си мисля, че може би и екзистенциалната криза, която идва с това порастване, също е малко полезна. Да сме дезориентирани е нормално. Да не знаем какво искаме да учим в университета е нормално. Да не се доверяваме на хората е нормално. Дори да сме малко кринч, пак е нормално. Имате позволението ми, може да сте малко кринч. Окей е. Аз съм кринч всеки ден. И най-важното, да правим грешки е нормално, но и да прощаваме е нормално. И никой не говори за това. Но давайте втори шансове. Не давайте трети обаче. Ако можех да се върна назад във времето при малкия Кики, щях да го потупам по рамото. Може би да седнем да погледаме залеза заедно. След това да го погледна в очите и да му забия най-гадната тупаница позната в човечеството. След това може би щях да му дам няколко съвета. Е така, от добро сърце просто. Етикетите са едни от най-гадните и тъпи неща на света. И хубавите етикети, и лошите. Както примерно аз нося очила, всеки е абсолютно свободен да каже: този най-вероятно е зубър. Или пък ако нося тениска на Death Note, някой ще каже, че съм някакъв мрачен. Междувременно последното аниме, което гледах, е за 4 момиченца, които започват банда. И главната героиня е розова. И хубавите етикети също не са твърде хубави. Например, да си повтаряш колко си велик. Мисля, че само някакви психопати общо заето правят това. Най-гадното е, че когато се натрупаш с етикети, никога не знаеш кое е вярно. Едни хора ми казват: възмъжал си. Други хора ми казват: приличаш на гимназист, изглеждаш незрял. Като сложи очила, някой казва: приличаш на Питър Паркър. Чакай, това не е ли комплимент? Това е Спайдърмен! Буквално кой не обича Спайдърмен? Така че забрави за всякакви етикети, забрави как хората те наричат и ти също забрави да ги наричаш както и да е. Също така не съм философ, наклона на черта психолог, наклона на черта твърде голям разбирач, когато трябва да слушате за всяка една дума от устата му, но има нещо наречено стоицизъм. Древна Гърция, Древен Рим, яки неща, четете ако искате, но това е просто начин на мислене, който казва: ако не зависи от теб, не трябва ти пука. О, не! Автобусът е подранил и си го изпуснал. Да бе, гадно е, ама ядосвай се една минутка и после го пускай го това гадно чувство, защото като се ядосваш, нищо не правиш. Забелязвам, че много-много от хората около мен се дразнат за някакви дреболийки. Ако си изпуснеш тетрадките на земята или пък се окаже, че си забравил да купиш еди какво си от магазина, все още можеш да излезеш до магазина. Най-вероятно. Тоест, ако са неща, които могат да се оправят в близките 5-10 минути, наистина няма смисъл да се ядосваме за тях. И доверете ми се, не го казвам като ютубър, който просто примерно го е чул някъде. Не, говоря от сърце. Това са неща, които са ми се случвали и не могат да не дам пример. Като малък много ходих прегърбен, и сега от време на време ми се случва също, но намерих най-готиния лайфхак за това. Представи си, че докато ходиш, през зърната ти излизат лазери. И твоята цел е да оцелиш всички хора около теб в очите. Бам! Е, това е перфектната стойка. Бам! Не. Много често няма да става така, както искаш. И за теб е най-добре просто да приемеш ситуацията. Много от вас знаеха, че тази година исках да завърша кино,
в университета, нали, ами да, ми не се случи точно както планирах, аз всъщност не завърших. Тоест, аз все още не се водя бакалавър по драматургия, нали? Истината е, че ще отложа това за до година или за по-догодина, защото така се развиха нещата в живота ми, че просто в момента не съм готов с време да го направя. И забележете, аз не съм се предал, но съм приел, че ще отнеме малко повече време. Ще забележите, че има едни приоритети, които се променят постоянно и е хубаво да си ги следиш и да знаеш горе-долу кое е по-важно от останалите. Така се случи, че ми се наложи да започна работа, за да помагам вкъщи и нямаше как да не занемаря университет или пък YouTube, примерно. Ей, стана въпрос за вас! Shoutout! Просто ви пожелавам от сърце да не се налага да учите и да работите едновременно. Завършете си образованието, след това размажете всички, цялата конкуренция. Не им давайте да дишат. Манифестацията работи. Какво значи манифестация, Кики? Сега ще ви кажа. Манифестация е когато много силно си пожелаеш нещо и горе-долу знаеш как изглежда, горе-долу имаш реалистични очаквания като срок, колко време ще отнеме, много ли ще бъде скъпо. Когато ти самия си пожелаеш нещо, наистина го привличаш и не го казвам като тук, като някакъв мотивейшнъл ютубър. Аз съм далеч от това, просто много пъти вече ми се е случвало да си представя нещо много силно и то да се случи. След малко ще дам примери за някои готини неща, които се случиха тази година, но всичките те се случиха благодарение на много силно вярване и усилена работа, разбира се. Обикновено нещата, за които си мислим, са или позитивни, или негативни. Според мен, това е малко смела теория, но според мен Вселената или това, което е там някъде, малко ни слуша. Окей, да не ставаме твърде духовни, но понякога сякаш ни слуша. И когато сме твърде страхливи, малко си привличаме страха, чували сте го това. И аз затова си забранявам да мисля някакви негативни неща. Не ми се получава. Но е факт, че се опитвам да си забранявам негативни неща. Овса няма да се получи и сега ще се изложа, сега всички ще мислят, че съм смотан, всички ще ме наричат Хари Потър, Кларк Кент, това емоджи. За тези хора аз съм това емоджи. Не искам да живея в такъв свят, разбирате ли ме? Просто си мисля, винаги мисли позитивно, дръж се окей, те ще се смеят на шегите, ще се справиш, няма да е толкова зле. Дори да не се случи и реално да ме намразят после, поне ме успокоява временно, което помага. Нещо изключително важно, за което не мислим изобщо, е уважението. И няма предвид уважението към, защото съм по-стар от вас, примерно, или защото учителя ви е учител, или защото майка ви е майка. А уважението като най-просто елементарно човешко нещо, да се усмихнеш на касиерката, или да се поставиш в положението на някой приятел, или на някой човек. Не говоря за серийни убийци, разбира се, с тяхното положение не бива да се поставяш. О, твоя най-добър приятел е забравил нещо. Или някой ти е направил обещание, което не може да поддържа. Или някой без да иска и казал нещо, което не трябва. Мисля, че трябва да уважим това, че ние сме просто хора и казваме неща. Именно защото обичам да казвам неща и защото смятам, че казването на неща в момента на говорене си е някаква собствена магия само по себе си. Половината от това видео е по сценарий, половината не е. И в момента си говоря най-свободно, защото знам, че в момента на говорене със сигурност ще кажа неща, които пишейки никога няма да ми хрумнат. И това е истината. В този смисъл, уважавайте хората, уважавайте това, че са хора и че от устите им излизат всякакви гадости понякога. Това е нормално. Последната година беше много шантава за мен. Много трудна. Започнах работа като монтажист и редактор. Започнах да пиша сериал с моите приятели. Станахме финалисти на филмов фестивал в Хърватия и после бяхме по радиото. Водих няколко аниме събития, както и една от сцените на Комикон. И даже пях на откриването. Аз бях главния герой почти. Не точно. Беше супер. Междувременно излязох и от една много тежка любовна връзка и успях да вляза в друга и да намеря момиче, с което наистина съм щастлив. Толкова много неща могат да станат за една година, това се опитвам да кажа. Мразя, че YouTube ми остана на заден план, но от друга страна се замислих, че всички живеем по два живота. Един наживо и един онлайн. В смисъл, не искам да звуча като някаква реклама, която ви казва, че седим на телефоните твърде много, нали? Не е това идеята. Просто се замислих, че и живия живот също трябва да се поживее малко. И не е толкова приятен като интернет, факт. Аз обожавам интернет, знам всичко, което знам заради интернет, но просто живия живот ми се струва малко по-реален. Мисля, че трябваше да му обърна малко внимание. Той го заслужава според мен. Когато се чувствате зле, сякаш нищо няма да се получи, сякаш всичко е загубено завинаги. Знаете, че дори да не се познаваме на живо, аз ви стискам палци. Доста хора ми пишат в Инстаграм с постиженията си. Кики, днес изнесох концерт. Кики, може ли съвет за учене? Как да си уча уроците по-добре? Кики, днес ще ми правят операция. И много ме е страх.
Факт е, че не заслужавам да ми споделяте толкова много. Но знаете, че съм супер благодарен и го оценявам безкрайно. И винаги ще бъда на разположение. Дори да не съм много полезен и да не мога да ти дам съвети за операцията или за математика. Въпреки, че казах лицето на трапец по-рано, но това беше за смешката. Това всъщност е единствената формула за лице, която помня. Нашата госпожа така ни го преподаде, казваше. Лице на трапец. А плюс Б похаж върху 2. Няма да го забравя това. Колко често виждаш трапец изобщо? Но наистина, съвсем сериозно. Ако имате нужда от рамо, на разположение съм. Защото си мисля, че колкото и да е кринж, всички ще успеем. Ако сме в екип. Кики за президент 2020. Окей, това видео беше много неподредено и много хаотично. И много ми хареса да лежа на земята. Ще го повторя в друго видео и не ме интересува. Даже в момента малко съжалявам, че не съм на земята. Правил съм едно такова видео, когато станах на 20, но исках малко да го апдейтна, малко по-мъдро да звучи. В момента така и така започва учебната година, така че се надявам поне на един от вас малко да ме улекнал вторника. Примерно. Искам да кажа номер си на всички членове, те ще бъдат изписани тук. Пожелавам ви вечно щастие и берекет. Каквото и да значи това. Заповядайте. Уау, това са моите членове. Ако искате да станете член и да виждате малко зад кадрови неща и видеята ми по-рано, бутон надолу, join, станете член. Има си всички привилегии изписани. Благодаря много. Факт е, че съм обещал няколко видеа, включително Шрек стримове, които отлагам от 3 месеца. Както и видео за 30 000 абонати, защото ги ударихме най-после и съм най-щастливия човек на света. Но е факт, че тези неща отнемат време. И просто ми искаше да направя на такова простичко видео, в което просто седим и си говорим. Наистина се нуждаех от това. Да ви дам малък апдейт, да ми кажете и вие как се чувствате. Харесва ми да се случва. И ме мотивира допълнително, така че ако не друго, мисля, че тези неща, които съм обещал да дойдат, ще дойдат все по-бързо. Ако кихнахте по време на този клип, на здраве! И ако случайно не сте се абонирали за канала ми, абонирайте се, има вкусна торта. Междувременно, аз отивам да ям торта, защото 23, което закръглено е 25, което закръглено е 30, което закръглено е 50. Чао, чао! Много съм стар. Твърде стар. Ужас. Ужасно. Не е яко да си стар. Супер стар.